виждали ли сте хора, които биха дали всичко, за да си сменят живота? Олив, аз съм Шейк. Мелис, Джиджи, Опс, Мани, Айр. Аз съм Кико. Когато сме сами, паника. Когато сме сред другите, паника. Как ви дойде на ум да правите експерименти с живи хора? Отворете ми смешките! Юдо още пише, тези дето умряха в Куба.